Господин, просто ден толкова повече огладнявам. Да. Ехо, тук съм аз и тази гадна пъпка. Аз съм като бръкнала в контакта. Добро утро и от събота. Тук ви показвам и една от тортичките, които приготвих. За закуска си приготвихме ето тези страхотни солени мъфини. За тях ще оставя рецепта долу в описанието, тъй като имам вече такава рецепта в канала, а това е най-вкусният български мед. Привет, мили мои! Днес е събота. Ние тъкмо в момента се облякохме, отиваме на доставка да занесем една тортичка, след което мислим да се разходим, евентуално да хапнем нещо навън и след това отиваме за материали и се прибираме, тъй като ни чака още малко работа за утре. И така, помогнала съм се, разбира се, с нещата за утре, за да ми е една идея по-лесно. И така. Аз ако си бях взела между другото и статива, нямаше никакво още да направя, но както винаги ще се мъча по този начин, няма проблем. Ние вече пътуваме, тук малко ми прави сянка това нещо. Тук отново сме в обичайният съботен трафик по път за Лондон, където трябваше да доставим торта и бисквитки, но в крайна сметка всичко завърши успешно. Сега идваме до Теско да се напазаруваме и през това време трябва да вземем някакво решение след това дали ще хапваме навън, дали ще ходим на кино. Аз това кино го говоря сигурно вече от 2 седмици. Обаче наистина сега видяхме, че са пуснали едно филмче, което долу-горе не изглежда нормално. Ти видим. Сега първо ще напазаруваме и през това време ще го помислим какво да правим след това. До после! Ние си прибрахме. Изобщо не отидахме на кино, изобщо не вечеряхме, боже, изобщо не обядвахме навън, защото събота и неделя в Тейско винаги е някаква абсолютна лудница, имам чувство, че настъпва края на света, всеки се запасява, едни опашки, едно бързане, боже, какво се случва, аз просто не знам. Също така решихме да си направим шопинга за седмицата за нас и отделно от това купувах и материали. Опашките бяха супер дълги, чакахме докато се набутаме, то стана 4-5 часа и нямаше просто кога да ходим на кино, да обядваме, то вече направо трябваше да вечеряме навън. Решихме да си приготвим вечерята вкъщи и утре да можем вече наистина да излезем някъде. Ейхо, пак сме в банята за стандартното изтриване на грима. Часът е 11:14 при мен. Приключих с работа, навечеряхме се, гледахме малко телевизия, силно казвам телевизия, гледахме YouTube. И така, сега започвам да си махам грима и ще си лягам. Пак съм като бръкнала в контакта. Не съм още взето. Това Теско си изгубихме времето и не сме го изгубили, защото така иначе ми трябваха продукти. Обаче просто не успяхме да излезем никъде, но няма значение. Важното е, че поръчките са издадени, всички са доволни и съм си напреднала с работата, така че другото няма значение. Винаги можем и през седмицата да излезем. Плюс това на... Понякога, честно казвам, имам нужда просто да съм си вкъщи и да се почивам на дивана, защото положението понякога е много натоварено и просто много оценявам такива моменти. Ох, и така, не иска цял ден ми една такова смахнато заради това, което ми написа момичето вчера в коментар, че съм копирала някой си и... Какво да правя? С тая моя зодия дева ги мисля нещата по седмици. Макар че не е честно казано, като знам, че не е така, няма какво да ме притеснява. Аз обаче всяка вечер започвах тук в банята да си водя някакви
разговор. Казвам ви, банята ми е на вдъхновение. Гледам малко в страни, а не правя към вас, защото се гледам в телефона и гледам къде съм се изтрила и къде не. Още да почна. Между другото, вече започна да получавам коментари на влоговете, които качвам, защото до сега съм получавала коментари само на видеорецептите, пъти то съвсем отскоро качвам влогове. И ми става много мило как харесвате работата ми, как една жена ми беше написала, сега не се сещам как се казва, че това, което правя, е много красиво и че ми се отдава. Радвам се, че ви харесва, че го забелязвате, защото в крайна сметка това е нещо, което мен си ме прави най-най-щастлива и гледам да го споделям с вас. Мисля, че сме готови да изменим лицето. Измивам се и се връщам. Ехо, тук съм аз и тази гадна пъпка ме водява, хора. Не ми е лесно, не ми е лесно, казвам ви. Никак не ми е лесно. Обаче този сирум просто върши чудеса. Ако ви кажа кожата ми колко е гладка, нищо, че не изглежда така. Повярвайте ми, така е. Много приятно. Добре, оставям ви за днес. Лека нощ и сладки сънища и до утре. Добро утро и от неделя. Тук ви показвам погачата за бебе Калина. Според мен се получи много сладка. Това са кейк попс, които направихме с какао и отново в същата декорация, както питката, а това са мъфини с пеперуди и сладки фунийки. Ехо, привети от неделя! Днес от сутринта едно супер лудо бързане. Бързам да доставя сета за погачата на бебе Калина. И така, после ще видим какво ще правим през деня. Разбира се, вие идвате с нас, нали така? Ох, готови сме. Много съм доволна. Хората всичко много се харесаха. Момичето беше толкова усмихнато. Сто пъти казах, че всичко много е харесва и много се радвам, че успях да доставя питката топла, което е страхотно, защото хората ще могат да и се насладят максимално. Все пак друго си е топла да си хапва. Не, аз не съм гладен. Не си гладен ли? Добре, след малко ще покажа твоята чиния как не си гладен. Ох, тих реши да отидем до другия турски ресторант. Така че планът се променя. Кики ще си купува къща, вижте го, разглежда. Явно ще си купува къща. Просто не знам как може да е такъв студ. Какви 7 градуса, аз ги усещам като минус 7, боже. Колкото е по-студен, толкова повече огладнявам. Вие така ли сте? Крайна сметка се прахме на ето този ресторант. После ще ви кажа дали е било вкусно и дали се заслужава. Няма и следа от прическата ми. Не знам къде изчезна всичко. И от твоята? И от моята.
Храната беше невероятно вкусна. Обстановката също много ми хареса в това ресторанче и съм супер впечатлена, че розичката на масата беше естествена, не беше изкуствена, беше такава пластмасова. Да, всичко беше много вкусно, аз го препоръчвам. Ако идвате към Ходизда, ще... Да, ви сте видели как се казва ресторант, така че посетите го, много, много е вкусно. Аз си поръчах такива ламп, Агнешки шиш. Даже, нали, английския ми вече втори майчин, забравих българския. Да, се поръчах агнешки шиш, беше толкова сочно това месо, че нямам търпение да дойдем пак. Кики си поръча, казва си, как се кажеш твоето хапване? Не знам. Чикен адама. Той почва вече да си измисля новия стя. Неговото беше, сега ще ви го обясня. Шиш направен такъв от пилешка кайма. Изпечен в лаваш и отгоре отгоре имаше доматено сошче и отстрани малко като цедено мляко, много много вкусно беше пак и салатите, и хлебчетата, и стартера, просто всичко беше много вкусно, обаче на мен ме е толкова студено, сега ви оставям и няма търпение да се стопля в колата и сега се прибираме, за да разходим нашите пухчета, че те ни чакат и ще гледаме филмче вкъщи до после. Кажи до после на хората! До после. Няма ли да правиш целувка? Да, до после. Без целувки. Чао! Ох, имаше преди време една бабичка. Ох, даваха я по господари на ефира. И те ни ще я питат за изборите и тя през цялото време казваше: студено! Много студено! В момента аз съм като тая бабичка, просто не спирам да повтарям колко ми е студено и колко съм замръзнала и как приядох. Така, ето как заварваме нашите домашни любимци вкъщи. Виждате ли, ето тези малки бели нещица. Оскар, какво направи? Оскар, ти ли го направи това нещо? Какво скъса? Какво? Какво скъса? Какво направи? Оскар, какво направи? Ето го и най-послушното момче на света. Той просто си стои в тая катерушка и не помръдва. Той не прави бели. Дом. Нали така, господине? Вие сте много послушен. Бели не правите. Да. Най-послушното пухче на света. Ехо, ние се прибрахме. Аз так му се преоблякох, сложих си възможно най-топлите дрешки, понеже навън наистина замръзнах. Имам чувството, че всеки момент ще завали сняг, толкова е студено. И сега си избираме да гледаме филмче. На мен нищо много ми се яде сладко, обаче няма нищо вкъщи, а магазините днес работят по-дорано. Евентуално мога от някоя бензиностанция да се взема нещо, колко пропаднало, да излизам до бензиностанция за шоколад. Много пропаднал от моя страна. Затова няма да излизам. Честно казвам, ме мързи. Вече искам да си почивам вкъщи, да си гледам филм и евентуално, ако толкова много не издържа без сладко, ще си направя една палачинка с нутела. И така, послушай ме, забъркаш ли една палачинка? Да, да го слушаш. Две? Да, ако слушаш още повече. На здраве! Ето я и моята среднощна палачинка с нутела, ягоди и банани, колко здравословно само! Добро утро и от понеделник! Ето тук виждате моята закуска, направих си малко скир с мюсли, ягоди и ленено семе. Тук виждате и лаптопа, на който започвам да обработвам седмичния влог от миналата седмица. И ето там някъде са пухчетата и те се виждат. Така, включвам се, разбира се, да закрия този влог, да ви кажа, че вчера си изкарахме много-много добре. Не знам, тая пералня май продължава да се чува. Само ще затворя вратата, за да не ви притеснява пералнята. Така, тук съм, надявам се, че се чува по-малко. Вчера си изкарахме много-много добре. Бяхме, аз ви показах, ходихме до Ходизда, хапнахме
в турски ресторант. Беше много-много вкусно. След това се прибрахме, гледахме филмче, дремахме общо взето си, дремкахме тук по диваните. Някой ма иска да дойде при мен. Хайде, Самър, идваш ли? Идваш ли? Вижте колко е рошава. Това куче си няма стопани, които да го срещат очевидно. А? Боже, кой дойде? Ама ти направи, двамата дойдоха. Има... Ох, не. Защо трябва да ме скубеш сега? Оскар. Всеки път, като снимам, особено Оскар, всеки път трябва да е пред камерата. Самър, интересно, дай си тя проявява някакъв интерес. Очудващо. Не знам какво и става. Много приятно се изкарахме вчера. Хапнахме. Храната беше невероятно вкусна. Със сигурност пак ще отидем, макар че сега сме си набелязали другия ресторант, който първоначално ви показах. Хия, Мия и аз вече не знам как се казва. Кики пусна един филм, който беше с невероятен рейтинг от 9.1. И аз просто заспивах на него. Няма да казвам кой, защото изобщо не го препоръчвам. Днес е понеделник. Не знам за вас, обаче на мен понеделник ми е страшно организационен ден. Започвам да отговарям на клиенти, започвам да поръчвам материали за следващите дни за нещата, които трябва да правя. Вече сглобявам и влогове. И така, и също така чистя къщата. Изобщо понеделник ми е мега натоварен ден. Пак от сутринта съм станала. Една съдмяна, пуснах пералня, чистих кухнята, пуснах робота да изчисти навсякъде. И така, сега вече отговорих на клиентите си и започвам с монтирането на влога. Оставям ви за сега и започвам, разбира се, да записвам следващия влог. Така ви казвам чао от този влог. Пожелавам ви една супер слънчева седмица, заредена с много положително настроение и усмивки. И какво правиш, Оскар? И да не забравя, разбира се, ако харесвате съдържанието, което правя, ако моите видеа ви разтоварват и са ви полезни по някакъв начин, абонирайте се за канала ми и моля ви натиснете камбанката, защото по този начин YouTube ще ви изпраща известие в нея, като качвам ново видео. Ако харесвате този влог, оставете ми едно лайкче, ако не го харесвате, палче надолу, разбира се. И оставам ви за сега. Чао и до следващото видео!